Ама с аквариум стъпна. Това не е честно, това аквариум. Я, бъде на мокрим кръката. Откарите то предизвикателно не е поле. Да не када прави водородна. Сега! Абе по-бързо. Куки малко кажеш. Аз не скажа. Няма копа. Имате крака имаш. Ама няма пути, тя не уситила. Има едни канали, дето идват по строението. Ние канали, има едни тапи. Снимай. За парното мързи. Само там е влязна, май там да е. Той няма се там, има се изтегва. Не по-напред се изби плата. Оплакваш ли се? Плата, то утре като се развеча, чупува. Не палеш и ти, спря на теба, батерите, не че са 10 лева. О, това го ставам на слънце и... Става отгоре, това се там, така че не се побива. Да не е ключ. Не бъде му грам. Така, чекай. Това големи щастки, ти второ гроша, също така. Артик, на шефа ти му кажеш, взимай си колата, шефа е аквариум, аз питай, че тук е колата. Тук ти се продава първо. Да, покрай калниците. Кой ще търсиш, бе? Кой да търсиш? Ей, тук трябва да има тук. Ей, къде е тук?